Добре, Батуинг. Точно както го упражни. Да! Отново? Това ми разваля удоволствието! От тези водовъртежи ще ми се забие свят! Чакай малко! Сега ми хрумна идея! Да видим дали пингвинът ще хареса да се върти в моя водовъртеж! Не биваше да ям този сандвич. Ти как мислиш, Батман? Мисля, че е време да слизам. Режим подводница ли? Супер. Добре. До тук беше милия пингвин. Робо-пингвини, атака! Не стреляйте с папета, докато не видите бялото на очите му. Както се замислиш, не се вижда друго, нали? То? Време е ти да останеш на сухо, пингвине. Благодаря, хора! Бяхте напълно прави, че трябваше да се упражня. Браво на теб, Уинг! Сега ще се върнеш, нали? Не, Батман още трябва да извади кораба от дъното. Аз трябва да се поупражнявам още малко. Чао! Но ако направиш пак и пак постоянно,